Здравейте! Вие сте Scott Fashion TV и мен Мария Йоанна Минас. Кои ще бъдат дамите, отличени в конкурса Бизнес дама на годината, предстои да разберем след малко. Продължавайте да гледате! Вече е невероятната Антония Първанова. Здравейте, честито за наградата. Как се чувствате? Здравейте, толкова съм щастлива. Това е наистина невероятно признание за всички усилия, за всичките безсънни нощи. Това е и моята благодарност към организаторите, но и към всички пациенти, които се довериха и сега са живи и здрави след този ужасен COVID и след всичко, което ни се случи през годините. Вие сте безспорно една изключително успешна жена. Бихте ли ни казали каква е формулата не само да се изкачим до върха, но и устойчиво да се задържим там? Много труд. Човек трябва да обича това, което прави. Трябва да има изключително добър екип. И трябва да е отдаден, да не се отказва, защото по този път има много трудности, много е трънлив, много предизвикателства. И ако наистина вярва в това, което е започнал да прави, няма начин да не успее. До мен вече е Даниела Колова, победител в категория менеджмент. Здравейте, как се чувствате след спечелването на тази награда? По принцип наградите винаги създават доста така емоции приятни, които след това човек ги осъзнава и решава, че наистина трябва да покаже, че ги заслужава в крайна сметка. А как решихте да се занимавате точно в тази сфера на бизнеса? Като цяло, едва ли някой е вярвал преди 20 няколко години, че точно така ще се развият нещата, но пък имахме голямо желание за работа и много така идеи, които искахме да направим с моя партньор реалност и всичко се оказа просто продукт на много старание и отдаване на тази кауза, която поехме като начин на работа. И така се превърна работата в наше семейство. А като една толкова успешна дама, успявате ли да съумявате между бизнеса и личния живот? При мен нещата са доста така припокриват, защото и цялото ми семейство като цяло е отдадено на работата, а и колегите са наше семейство, заедно празнуваме, заедно работим, прокарваме и почивните си, и служебните си задължения и дни заедно, така че нещата горе-долу ги съчетаваме, мисля, че доста удачно. До мен са и победителките в категория регионален менеджер на годината. Здравейте, момичета, как се чувствате? Здравейте, наистина сме развълнувани, тъй като, както казах, това са награди за дамите в бизнеса, а ние от бизнеса дойдохме в администрацията, районната администрация на Столична община, в случая район Панчарево. И сме наистина горди, че сме оценени като екип. Като едни толкова успешни дами, не мога да не ви попитам какъв съвет бихте дали на момичетата, които искат да тръгнат по пътя на бизнеса? Много работа, упоритост, да не се предават, да вярват в мечтите си, в идеалистични цели, защото не е наивно, могат да се постигнат много добри резултати и всичко е възможно. Ограниченията са единствено в нашите мисли. А според вас каква е формулата на успеха? Екипната работа. Винаги е екипната. Сами не може да успеем, задължително е да работиме в екип, защото съединението прави силата. Следен въпрос като модна телевизия, няма как да не ви попитам, според вас модерно ли е да си бизнес дама? Да, наистина в последно време е модерно да си бизнес дама, но за нас наистина са важни резултатите, които постига всяка една бизнес дама, за да се задържи. Защото всяка награда е в рамките на годината. Ние сме горди, че сме ценени години наред и успехите ни се множат. Мен вече Оксана Желяпова. Здравей, как се чувстваш тази вечер? Много добре, благодаря много. Много се радвам, много съм щастлива, изненадана и се чувствам прекрасно. Особено вас виждам и още по-щастлива ставам. Какъв съвет би дала на младите момичета, които сега тръгват по пътя към успеха? Правете добро, колко може повече, само добро и от цяло сърце, без никакви други целци. И ще постигнете успех. И като модна телевизия няма как да не те попитам, модерно ли е да си бизнес дама? Аз мисля, че това е винаги било модерно, но най-модерно да си класическа дама, което
винаги е в мода. Класика не устарява. До мен вече е Лилия Билалова, победител в категория Млад лидер. Здравей, как се чувстваш след спечелването на наградата? Здравей, много добре. Започна да ми харесва да печеля награда след награда. Надявам се от тук нататък това да ме амбицира все повече и повече, да надграждам себе си и да работя повече не само над себе си, но и над всяко едно мое бизнес начинание, с което се захвана. Все пак сме модна телевизия и няма как да пропусна възможността да те попитам, според теб модерно ли е да си бизнес дама? Ами мисля, че не само, че е модерно, ами е изключително красиво да си бизнес дама на днешно време, защото днешните бизнес дами притежават не само ум, притежават чар, притежават красота, притежават умението да лавират много добре между професията, личния живот и това да бъдат красиви и изящни. До мен вече Нина Анчева. Здравейте, честито за наградата. Как се чувствате? Ами, изненадана, малко така притеснена, защото не съм свикнала да говоря много пред публика. Аз повече съм свикнала да се занимавам с творчество, с наука, с рисуване, но иначе се чувствам добре, да. Разкажете ни повече за бранда ви. Как се лансира той на българския пазар и с какво се отличава от другите брандове? Ами това е бутикова авторска козметика, която създадох в Италия, в университета в Триест, където съм работила повече от 20 години. Аз от 30 години вече живея в Италия и съм се занимавала само с научно-изследователска работа. И това е едно продължение на моята работа, създаването на Нинани Cosmetics. А всъщност името Нинани е вдъхновено от древна шумерска богиня на красотата, която се казва Нинана. Много малко хора знаят, че Нинана е прототип на Венера и на Афродита. Както казах, това е авторска бутикова козметика, която се разпространява за момента само онлайн в Италия и в България. Съчетава авангардни, най-нови научни постижения с природни вещества. Така че те са внимателно подбрани, да действат синергично, да посилват ефекта си, да са полезни както за кожата, така и за околната среда. Съдържат много иновативни съставки.